Здравей, България! Ние сме анонимните. Простете за включването. Някои хора искат да замълчим. Обявяват ни за терористи, но замислете се кого тероризираме. Нашата цел е единствено да ви информираме за неправдите, които се случват около нас всеки ден, всеки час, всяка минута. Полицейската палка е красноречива, но думите също притежават сила. Думите са съдържателни и обозначават истината. А истината е, че в тази страна има нещо гнило, нали? Жестокост, неправда, нетолерантност и потисничество. Преди имахте свобода на словото, можехте да протестирате. Сега цензурата и медиите ви държат в подчинение. Кой е виновен за това? Политиците, които плюем постоянно? Не. Истинските виновници ще намерим в огледалото. Ако не сте видели безчинствата на правителството, то не правете нищо, но ако виждате неправдите и изпитвате негодуване, ако търсите справедливост, застанете рамо до рамо с нас на протеста на 5 ноември. Естествено, вие имате собствен избор за това дали да се надигнете или не, но нека ви обясним за този избор. Изборът никога не почива върху свободата на личността. Той е такъв поради факта, че основавайки се на избора, човек притежава някакви права. Тези права биват отнемани от обществото, което те поставя пред избора да се бориш за това общество, като част от него или да не се бориш. Всеки избор е диктуван от средата, в която е поставен индивидът и се основава върху липсата на свобода. Ако човек бе свободен, то той не би имал избор. Кръстем и ни казват кои да бъдем, как да се обличаме, какво да купим, как да се държим, как да бъдем щастливи. Харесва ли ви да бъдете оформени по нечий кълъп, научени да консумирате до деня на смъртта си? А тези, които не обръщат внимание на света около тях, понеже живеят добре, можете ли с чисто сърце да оправдаете това, нищо да не се направи за един по-различен свят без милиони да страдат? Къде остана състраданието ни? Къде остана естествената ни страст за живот? Ако ние като хора наистина имаме души, разум, логика и състрадание, то ние се осмеляваме да твърдим, че да приемем неприемливо несправедливото, съвсем не е приемливо. Българи, обединете се и покажете, че не може да бъдете пренебрегвани и че не може да бъдат потъпкани човешките ви права. Присъединете се към протеста на 5 ноември. Само единствено вие може да промените нещата. Ние сме анонимните. Ние сме легион. Ние не забравяме. Ние не прощаваме. Очаквайте ни.